Марто, Пешо. Нали така? Елате до мен. Вие кой крю представяте? От кой крю сте? Ефект крю. Така. Марто, Пешо. Пешо, Марто. Добре. Който иска да подкрепи Пешо, направете го сега. Благодаря. А който иска да подкрепи Марто, направете го сега. Добре, сега ще направим още едно нещо специфично. Така. Който иска да подкрепи Пешо, не вика за Марто и обратно. Който иска да вика за Марто, не вика за Пешо. Окей? Разбрахме ли се? Така. Всички, които искат да подкрепят Пешо, направете го сега. Благодаря. А всички, които искат да подкрепят Марто, направете го сега. Ти си победител в този кръг. Благодаря, момчета, за вашето участие. Продължаваме нататък.